Правителството на ГЕРБ не успя да се справи с исканията на хората, каза в Русе водачът на листа за демокрация за силна България, доктор Петър Москов. Не само това, но и чрез своето мнозинство в Народното събрание, управляващите на практика бламираха възможността служебното правителство да предприеме важните за страната стъпки, които всички българи очакваха. Смисълът на това правителство не е да бъде добро и харесвано. Смисълът е да преведе България през кризата. Очаквания към това правителство ние в ДСБ нямаме. Разказа с голям патос, че това осигурява нова надежда, нов смисъл, нови перспективи е погрешен. Знаете ли, служебното правителство не е нищо друго, освен една от процедурите, настъпващи след декларирането на криза. Тоест, всички като нация сме декларирали криза и служебното правителство е една от процедурите, които трябва да доведат до нещо, което може да изведе България от кризата, което се явява следващия парламент. Надяваме се, че това правителство гледа на себе си точно в рамките на Конституцията. Според Петър Москов, през последните години свободната инициатива е била смачкана с административни процедури. Това трябва да се промени и ДСБ знаят как категоричен е той. Всички тези свободни инициативи от регистрационен преминават на уведомителен режим. Много е просто. В страницата на интернет в съответния град пише какво на мен, Петър Москов, ми трябва за да отворя баничарница. Какви условия трябва да отговаря моята баничарница? Какво трябва да има вътре, какво не трябва да има вътре? Аз пускам уведомление, че отварям баничарница и съм запознат с това, че тези изисквания са такива. След което съответната институция идва и проверява дали аз съм ги изпълнил. Ако не съм ги изпълнил, ме затварят. Но ако съм ги изпълнил, няма причина да чакам за разрешително, докато платя. Логично, нали? Само че 4 години тези мушмуроци не го направих. Защото тази тяхна администрация се храни от това. Тоест, има разлика в подходите. Има разлика в това, кое работи и кое звучи добре. По отношение на изборите, в листата на Демокрация за силна България в Русе ще участват хора, които не са просто нови лица, но и с принципи и идеи. Половината от кандидатите за депутати не са присъствали в листата за кандидати за депутати до този момент в годините назад. Всички са изключително добри професионалисти с авторитет в своите сфери на работа. Половината от тях ще видите като нови лица, но всъщност те не са нови лица за професиите, които упражняват, а са с много сериозна експертност и успехи в професията. Формулата е разумни лица, които да следват нови принципи на поведение. Защото всички нови лица до сега успяха да правят това, което правеха преди това старите. Ключът е в новите принципи през разумни лица. Защото в момента и хайде така да наречем улицата ражда много лица, които, да кажем, част от тях не са много разумни.